това видео ще ви покажа много интересни исторически извори относно спорът за квартодецимана, което означава 14, който възниква през 2 век, защото християните в Йерусалим и в Мала Азия празнуват датата на Пасхата на 14-тият ден от първият месец на еврейският календар Авив, който също се нарича Нисан. Независимо от деня на седмицата, в който тя се случва, това е според заповедта в Левит 23 глава 5 стих. Докато църквите в Рим и околността му празнуват Великден в неделята след първото пълнолуние, след пролетното равноденствие, наричайки го денят на възкресението на нашия Господ, на нашия Спасител. Разликата се превръща в много голям църковен спор, когато практиката е осъдена от синодите на епископите. Така, първо ще видим случая с папа Аникет в спор с Поликарп от Смирна. 2 век. За църквата от Смирна можете да прочетете, както и за останалите 6 църкви в Азия, днешна Анатолия, може да прочетете Откровение 2 глава. Те се намират ето тук. И 7-те можете да видите на картата. Поликарп е ученик на апостол Йоан. Дадено му е пряко указание от Йоан за празнуване на Пасхата в чест на смъртта на Исус на 14 Авив по библейският еврейски календар. Ириней от 2 век в Срещу ересите, книга 3, глава 3, разказва, че Поликарп посетил Рим, когато папа Аникет бил негов епископ. Аникет неговите години са между 68 и 153 година, да кажем той го е посетил в началото на 2 век. И сред обсъжданите теми било това разминаване в обичаите, тъй като в Рим Великден се празнувал винаги в неделя. Ириней отбелязва: Аникет не можа да убеди Поликарп да не спазва това, което винаги е спазвал заедно с Йоан, ученика на нашия Господ и другите апостоли, с които е бил свързан. Поликарп не можа да убеди Аникет да го спазва, тъй като Аникет каза, че трябва да следва обичаите на предшестващите го презвитери. Искам да ви прочита малко за църквата в Смирна. Това е Откровение 2 глава 8 стих. До ангела на Смиренската църква пиши: това казва първият и последният, който стана мъртъв и оживя. Зная твоите дела, твоята скръб и суромашия, но пак си богат. И как те клеветят уния, които наричат себе си юдеи, а не са, но са сатанинската синагога. Не бой се от това, което скоро ще пострадаш. Ето, дяволът скоро ще тури някой от вас в тъмницата, за да бъдете под изпитание и ще имате скръб 10 дни, вероятно ще бъдат мъчени. Бъди верен до смърт и аз ще ти дам венеца на живота. Който има ухо, нека слуша, що говори духът към църквите. Който победи, няма да бъде повреден от втората смърт. Така, това беше за Поликарп, който е ученик на апостол Йоан и презвитер в църквата в Смирна. Сега, нека да прочетем за спорът между папа Виктор I с Поликрат от Ефес, 2 век. За църквата в Ефес пак може да прочетете в Откровение 2 глава. Поликрат, ученик на Поликарп. Всяка църква в Азия празнува Пасхата на 14, твърди, че апостол Филип и Йоан са го правили. Нека видим историческите извори. Това може да намерите в книгата на Евсевий Кесарийски. Всеки християнин трябва да има, между другото, намерете си превода. История на църквата. Това е на английски, но вероятно го има и на български. Евсевий Кесарийски, 3-4 век, в книга 5, 23 глава пише: по това време възниква въпрос с немалко значение, защото енориите в цяла Азия, както и по по-стара традиция, смятали, че 14-те ден от месеца, в който ден на евреите било заповядано да принасят агне в жертва, трябва да се спазва като празник на Пасхата на Спасителя. В 24 глава Евсевий цитира Поликрат. Нека да видим. Що се отнася до нас, ние стриктно спазваме точния ден, без да добавяме или отнемаме. Защото в Азия са отишли да почиват велики светила,
които ще възкръснат в деня на Господното пришествие, когато Той дойде със слава от небето и възкреси всички светии. Говоря за Филип, един от 12-те апостоли, който почива в Иерапол, и за двете му дъщери, които стигнаха до староста на омъжени. Също и за другата му дъщеря, която премина живота си под влиянието на Светия Дух и почива в Ефес. Йоан, освен това, който се облегна на Господните гърди и който стана свещеник, носещ митра, свидетел и учител. Той почива в Ефес. Това, отново казвам, става въпрос за Анатолия. След това е Поликарп и епископ и мъченик в Смирна. И Трасеас от Еумения и епископ и мъченик, който почива в Смирна. Защо трябва да говоря за Сагарис, епископ и мъченик, който почива в Лаодикия, за блажения Папирий и за евнуха Мелитон, който е извършил всичките си действия под въздействието на Светия Дух и лежи в Сарди, очаквайки посещение от небето, когато ще възкръсне от мъртвите. Всички те са празнували Пасхата на 14-тия ден от месеца в съответствие с Евангелието, без да се отклоняват от него, а спазвайки правилата на вярата. Освен това и аз, Поликрат, който съм най-малкият от всички вас, според преданието на моите роднини, някои от които наследих, 7 от моите роднини бяха епископи, а аз съм 8-ият. И моите роднини винаги спазваха денят, в който народът отстраняваше кваса. Да, точно така. Аз самият, братя, казвам, който съм на 65 години в Господа и съм попаднал сред братята във всички краища на света и съм прочел цялото Свето Писание. Не се плаша от нещата, които се казват, за да ни ужасят. Защото онези, които са по-велики от мен, са казали, трябва да се подчиняваме на Бога, а не на хората. Така, нека да видим какво пише в Откровение 2 глава за Ефеската църква. До ангела на Ефеската църква. Ангел значи пратеник, т.е. тези, които са главите на тези църкви по това време, хора. Пиши, това казва оня, който държи 7-те звезди в десницата си, който ходи всред 7-те златни светилника. Зная твоите дела, труда и търпението ти, и че не можеш да търпиш злите човеци, и си изпитал уния, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжливи. Значи, през Ефес са минавали хора, които са се представили за апостоли, но той ги е намерил лъжливи в някои от техните учения. И имаш търпение, и за моето име си издържал и не си се уморил, но имам това против тебе, че си оставил първата си любов. И така нататък, можете да прочетете останалите стихове до 7. Просто исках да ви покажа за Ефеската църква. Между другото, интересно е, че апостол Павел бил отхвърлен от църквите в Азия. Самият той го споделя в писмото си до Тимотей. 2 Тимотей 1.15. Ти знаеш това, че всички, които са в Азия, се отвърнаха от мене, от които са Фигел и Ермоген. Между другото, повечето от тези църкви са основани от директните ученици и апостоли на Исус. Като например Йоан в Ефес, Смирна, Пергам, Тиатир, Сардис, Филаделфия и Лаодикия, Петър, неговата евангелизация в Антиохия, това е същото място в днешна Турция, Филип в Фригия, Вартоломей и Тавдей в днешна Армения. Тези апостоли са държали здраво първоначалните учения на Исус Христос и не са мърдали нито на йота. Някои изследователи смятат, че това е защото Павел като че си е позволил да направи някои компромиси към това, което е заръчвал на езичниците в стремежа си да олекоти изискванията и да привлече колкото се може повече. Не знам, това са спекулации, но това е факт, както ви прочетах и от Библията. Сега, нека да прочетем за Бласт. От 2 век, роден в Александрия. Ето е Александрия. Презвитер на движението на монтанистите в Рим. Той най-вече тук се е подвизавал и е учил. За него пишат Ириней
и Евсевий Кесарийски, цитиращи Хиполит. Той предизвиква схизма, разделение в Рим, относно датата на Великден. Твърди, че християните трябва да празнуват Великден по същото време, което е заповядано в изход за Пасхата. И печели последователи в Рим, след което е обвинено църквата в юдаизиране. Тази схизма в Рим вероятно повлиява на враждебността на папа Виктор I срещу квартедециманизма. Нека да видим Константиновия декрет от 321 година. Неделята е първият ден според римският календар. Тя била известна още като Dies Solis или Денят на Слънцето. Тя се свързва с римският бог на Слънцето Sol Invictus. Римляните спазвали неделята като ден за почивка, а също и като ден за поклонение на бога на Слънцето. Затова Константин нарежда неделното отбелязване на Пасха, нарекал го Денят Господен, а неделята да стане почивен седмичен ден за сметка на християнската събота, която е и четвъртата Божия заповед, и седмия ден според библейският Господен календар. Не забравяйте, римляните не ползват библейският Господен календар, в който дните, датите започват след залез слънце, а не в 12 часа през нощта, както е римския. Също така, месеците са по луната и разбира се, той е лунослънчев в библейският календар, не е просто лунен. И така, Никейският събор 325 година обявява квартедециманизма за ерес. Така, аз живея в Великобритания и ми беше много интересно дали британците имат някакви исторически документи, стари исторически извори, в които пише нещо по този въпрос. И бях шокиран. Има в Ирландия, вижте къде сме, до 7 век Пасхата се отбелязвала на 14 Авив. Ирландската църква, част от келтското християнство, е изправена пред сериозно предизвикателство, свързано с времето на празнуване на Великден, известно като спора за квартедециманизма. Квартедецимана. Първоначално ирландските църкви следват традицията да празнуват Великден на същия ден като еврейската Пасха, 14 Авив или 14 Нисан. Това води до сблъсъци и спорове с кой? С Рим. През 664 година в синодът в Уитби се състои дебат между келтският духовник Колман от Линдисфарн, представител на келтската църква в Ирландия и квартедециманизма, и Уилфрид, представител на римската традиция. Подчертава различията в изчисленията на Великден и по-широкия въпрос, коя традиция е по-авторитетна. В своята църковна история на английският народ, английският монах Бит, който е починал в 735 година, цитира писмо от 640 година, в което папа Йоан IV се обръща към духовенството в келтските църкви в Северна Ирландия по въпроса за празнуването на Великден на 14-я ден от месец Нисан, което е традиционна тяхна практика, която осъжда като ерес. В своето произведение от 8 век De Temporum Ratione, изчисляване на времето, преподобният Бит обяснява, че английското име Истър, Великден, произлиза от Еостър Монат, месец. Месец кръстен на англосаксонската богиня Еостре. Бит твърди, че през април са се провеждали езически празници в нейна чест, преди да бъдат заменени от християнският пасхален сезон. Тя била богиня на плодородието, символи са били зайците. Може да се досетите днешните великденски зайчета откъде идват. А пък практиката за боядисване на яйцата, тя е също езическа, но тя съществува в много култури, на много места по света, така че много трудно да се каже как се е свързала с християнската. Сега, много ми беше интересно, как така тук в Ирландия, толкова далече, келтските народи са празнували по стар стил Пасхата на 14-тият ден. И потърсих малко и се оказа, че келтските народи са населявали части от източна Европа,
днешна България, и Мала Азия, днешна Турция, по време на своята експанзия между 4 и 3 век преди Христа. Те са се засели в района на Балканите, Панония, и дори са създали кралство, известно като Галатия, ето тук, точно тук в средата на Турция, в централна Анадола, като същевременно достигнали и брега на Черно море. Известни като галатяни, келтските наемници и имигранти се заселват в Анадола около 232 година преди новата ера, след като мигрират от долината на Дунав, превръщайки Анкара в своя център. И така, апостол Павел пише посланието до галатяните от Галатия, които са келти. Ето е връзката. Много интересно, нали? Така, нека да видим Англия. През 670 година избухват разногласия в две английски провинции между крал Герант от Думнония и Алдхелм от Уесекс, документирани в Епистолия ад Герунтиум по отношение на празнуването на Великден. Ще ми извините за моето произношение на латински. Духовниците на Герант практикуват квартедециманизма, който е традиция да се празнува Великден на 14-я ден от месец Нисан, докато позицията на Алдхелм е в съответствие с нарастващата традиция Великден да се празнува в неделя. Между другото, ето как знаем, че слизането на благодатния огън от небето на Божи гроб всяка година е измама, отделно потвърдена като такава от признание на техни свещеници, които влизат ежегодно в ковоклията там, които също запалват лампата сами с запалка. Можете да видите в отделно видео в този канал цялото интервю на един от тези свещеници. Огънят слиза от небето на грешно време, не на 14 Авив, и на грешно място, защото мястото на църквата Възкресение Христово, която е известна днес като Божи гроб, е твърде далече от реалното място Голгота, където е разпънат Исус и е погребан в градината в близост, което било на изток от портите на Ерусалим, в близост до Елеонският хълм. Това място е избрано, т.е. мястото на църквата Възкресение Христово, Божи гроб, е избрано от Константин и майка му Елена. Подробностите са описани от Евсевий, трябва да си намерите книгата, която ви показах по-рано, който се опита тактично да покаже на Константин, че това място няма как да е Божи гроб, но Константин не е искал да го чуе. Съборил римския храм на Венера и върху мястото построил църквата. Между другото, трябва да си намерите също, ако се интересувате и обичате да четете дебели книги, те двете съм ви прочел, на доктор Ернст Мартин. Едната е за къде е бил истинския храм в Ерусалим. Той не се е намирал на мястото, където днес си мисля, че е. Това е било римския форт. И също така тази книга, негово изследване, къде се намирала Голгота. Там е описано също в огромни подробности кореспонденцията на Евсевий Кесарийски с Константин, как Евсевий се опитал да го убеди, но онзи се е смятал за Бог. Както знаете, в края на живота си той прави огромна статуя с езически символи и така нататък. Ето къде Константин и Елена уж сънували, че е гроба на Исус. Ето тук е стената на плача, това е римския форт, ето е джамията Ал-Акса, ето го The Dome of Rock. Ето това цялото нещо тук е Елеонския хълм, хълма на маслините. Ето е Гециманската градина, където Исус се моли през нощта. Ето тук, това е стария град. Тук се е намирал храма. Не е бил където е форт. Ето точно тук. Тук е бил пътя, където са влизали в Ерусалим всички пилигрими. И ето тук извън града са ги разпъвали на кръст, за назидание, да знаят. Така че прекалено далече е това място, никой не бива да го взима на сериозно това нещо.
Днес последователите на това римско християнство, да го наречем, не празнуват Пасхата, а празнуват Възкресение Христово в полунощ. Според римското броене, да не забравяме според библейското, новият ден започва след залеза. Обикалят 3 пъти църква, минават под маса, ядат квасен хляб, козунаци. За бладисването на яйцата няма да говорим. Всички тези практики нямат нищо общо с Пасхата и нейното огромно значение. Исус заповяда на последователите си да празнуват като възпоминание Неговата смърт. Фокуса е над Неговата жертва. 14 Нисан Пасха не е заповядвал нищо друго. И се прави веднъж в годината на точно определен ден с безквасен хляб и вино, а не всяка неделя, както в днешно време го наричат светопричастие с квасни бисквити и сок. Нека видим Лука 22 глава. И прати Исус Петър и Йоан и рече: идете и ни пригответе, за да ядем Пасхата. И като прие чаша, благодари и рече: вземете това и разделете го помежду си, защото ви казвам, че няма вече да пи от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И взе хляб и като благодари, разчупи го. Даде им и рече: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоминание. Искам да ви кажа само, че този хляб е бил безквасен, защото такава е заповедта в закона. Пасхата да се яде с безквасни хлябове. Не квасни. И той казва: това правете за мое възпоминание. Това, не друго. Така взе и чашата, подир вечерята и рече: тази чаша е новият завет в моята кръв, която за вас се пролива. Да, това е червеното вино, което символизира неговата кръв. Това са много древни символи, които той ги е представил и в Стария завет, и ще ви покажа малко по-късно. Нека да отидем обаче на 1 Коринтяни 5 глава, 7 стих. Очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, тъй като сте безквасни, защото и нашата Пасха Христос биде заклан за нас. Исус беше заклан, както евреите трябваше да заколят агънце или яренце, козленце, едногодишно, без недостатък, и с кръвта му да намажат праговете над вратите си. И де-факто Божият гняв минава над тях, преминава и не ги засяга. Всички тези, които са под кръвта на това агънце без недостатък, което е трябвало да ядат без да му чупат нито една кост. По същия начин не бе счупена нито една кост на Исус Христос на кръста, а на другите двама разбойника им счупиха пищялите, за да умрат. Той вече беше умрял. А защо безквасни хлябове? Безквасните хлябове, ето той ги казва в 8 стих. Затова нека празнуваме не с стар квас, нито с квас от злоба и нечестие, а с безквасни хлябове, от искреност и истина. Да, те де-факто символизират чистотата на новия човек, този, който е в завет с Бога, и това да няма грехове в него. Псалм 110. Нека да го видим, защото тук става въпрос за нещо изключително интересно, което апостол Павел в Евреи обяснява. Псалм 110. Давидов псалм. Йехова речи на моя Господ, т.е. Отец казва на неговия Адонай. На неговия Адонай. Кой е Адонай? Неговия Адонай е Исус Христос. Седни отдясно ми, докле положа враговете ти за твое подножие. Отец казва на Исус: седни отдясно ми. Това е след възкресението, когато Исус възкръсна. Господ ще постре от Сиона скиптъра на силата ти, владей сред враговете си. В деня, когато събереш силата си, твоите люди ще представят себе си доброволно в свята премяна. Това са възкресените вече. Твоите люди. Твоите млади ще дойдат при тебе като росата из утробата на зората. Невероятно красиво. Господ се закле и не ще се разкае, като каза: ти си свещеник до века според чина Мелхиседеков. Исус е вовеки завинаги свещеник според чина Мелхиседеков. Нека да видим кой беше Мелхиседек. Битие 14 глава. Така и Салимският цар Мелхиседек,
който беше свещеник на Всевишният Бог, изнесе хляб и вино, та го благослови, казвайки: благословен да бъде Авраам от Всевишният Бог, създател на небето и на земята. Благословен и Всевишният Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка. И Авраам му даде десятък от всичко. Евреи 7 глава пояснява кой е точно този Мелхиседек. Ще разберете и по етимологията на името му. Защото той е Мелхиседек, салимски цар, свещеник на Всевишният Бог, който срещна Авраама, когато се връщаше от поражението на царете и го благослови, комуто Авраам отдели и десятък от всичката плячка. Той е, който е първо, по значението на името му, цар на правда, а после и салимски цар. Шалом, значи мир. Цар на мир, без баща, без майка, без родословие, без да има или начало на дни, или край на живот, но приличен на Божия син, остава завинаги свещеник. Това е връзката, де-факто. Исус Христос, хората си мислят, че започва от раждането си от Мария. Не, той е де-факто, който през цялото време се занимавал с хората. Отец не е имал взимане-даване с никой човек. Винаги е бил Исус, свещеникът, първосвещеникът на Бога. И да не забравяме, че Исус изведе Израел от Египет. Това го пише в Новия Завет, че този стълб, който ги е водил, това е било Исус Христос. Тази духовна канара. Те пиха от тази духовна канара, която е Исус Христос. Евреите. Така че Исус не започва с Мария. Нека да прочетем натам. 11 стих. Прочие, ако би имало съвършенство чрез левитското свещеничество, защото под него людите получиха закона, каква нужда е имало вече да се издига друг свещеник според Мелхиседековия чин и да се не счита според Аароновия чин? Аарон беше първосвещеник от племето на левитите. Само от поколението на Аарон са били първосвещениците, които са влизали само веднъж в годината по времето на умилостивяване да пръскат кръвта върху умилостивилището. Т.е. влизали са отвъд завесата. Само веднъж в годината. Но знаеме, че Исус, когато умря на кръста, тази завеса се скъса отгоре до долу, с което показва, че той стана първосвещеник, той влезна и той изкупи със собствената си кръв, а не чрез кръвта на тези животни, цялото човечество. Така. Защото ако промени свещеничеството, това е Новия Завет, се променя първосвещеника. Ако се промени свещеничеството, по необходимост става промяна и на закона, понеже той, за когото се казва това, принадлежи на друго племе, от което никой не е служил на олтара. Знаем, че Исус бе роден в семейството на племето на Юда. Йосиф, макар и не негов баща по плът, е от семейството на Юда. Гледа се линията. Защото е известно, че нашият Господ произлезе от Юдовото племе, относно което племе Моисей не каза нищо за свещеници. Това, що казваме, става още по-явно, тъй като по подобие на Мелхиседека се издига друг свещеник, който се установи не по закон, изразен в плътска заповед, но по силата на един безконечен живот. Защото за него свидетелствува: ти си свещеник до века според чина Мелхиседеков. Тук той цитира Псалм 110, както ви показах. И както ви показах, Мелхиседек посрещна Авраам с хляб и вино. Хляба и виното Исус показа на апостолите. Това съм аз и символизира моята жертва. Това е Пасхата. И така, в заключение, през вековете, вероятно истината се е размивала, но винаги е имало остатък от хора, които са продължавали да я разпространяват. Разбира се, имало е множество движения, в които истината е била смесена вече с езичеството, всякакви секти и така нататък, групи. Някои, още през 6 век няколко свързани групи евангелизират в Армения и Мала Азия, това е 6 век. Техните групи се наричат Мелхиседеки, Антигани, Павликяни,
тетрадити, богомили. Те, не казвам, че всичко, което те са проповядвали, разбира се истина, но са пазили част поне от тази истина и някои от тях, от тези вярващи са били съботяни, те са били и иконоборци. Иконоборците са били тези, които не са вярвали в използването на изображения или идоли в поклонението на Бога. Тази тема е била силно дискутирана в периода от 6 до 9 век в Източната Римска империя. Ето някои цитати от историци за тях. 580 година от новата ера. Мелхиседеките, които имат името Атингани. На това място е бил издигнат Мелхиседек, от когото те са взели името си. Живеят около Фригия. Фригия ето тук. Всъщност при тях се наблюдавало, че със сигурност спазват съботата, но не са обрязвали плата. Това го пише Тимотей Константинополски. 811-812 година в хрониката на Теофан пише: хората престанаха да порицават порочните учения на самонадеяните ереси, които се противопоставяха на Бога. Многобройните павликяни, атиняни, иконоборци, тетрадити и останалите нарушители на закона. Те размахваха езици срещу почитаните божествени икони и срещу монашеските одежди. Относно монашеските одежди, това е критикуването на разделението между клир и миряни. В първите църкви в Ерусалим и Азия, особено в Антиохия, липсва разделение между клир, т.е. духовници, и миряни, останалите хора. Няма такова нещо в Новия Завет, може да прочетете. Има единствено презвитери, там ще срещнете в Новия Завет единствено гръцката дума презвитери, презбитерус, което означава старейшини, т.е. по-възрастните и опитни във вярата, които са преподавали на другите. Йерархията и острото отделяне на клир и миряни идва от Рим. И така, надявам се да ви беше интересна представената информация за древният спор между Римската църква и тези от Ерусалим и Мала Азия. Пожелавам на всеки да има отворено съзнание и любов към Бога, която да му даде желание да търси, да се рови сам, да изследва и да проверява всичко това, което представих доста сбито в това резюме. Повярвайте ми, от него ми е стотици часове, ако не хиляди през годините, да търся всякаква информация, свързана с Библията. Не става в един ден. Мнозина се разколебават, осъзнавайки, че пред тях стои един огромен обем от информация и те се допитват до авторитети, понеже е по-лесно, които авторитети ще им кажат точно това, което те искат да чуят, ще ги успокоят и те ще продължават да си следват своите традиции. Това мен не ме интересува. Мен ме интересува извора. Извора и няма по-голям авторитет от Божието Слово. Може ли да има по-голям авторитет от Библията, която държим в ръцете си? Тя съдържа заповедите на Исус Христос. Слава Нему вовеки. Амин.